Добър ден. Добре дошли. I will be back. Ще учим да тигнем челанджера. По-скоро шлавки седят. Варите течността за чистачките по тях. С нещо са преба. Идва зима, зима. Сега ще идем пред бат секри. Да извадим курата от двигателя. Да видим защо пръска по двигателя това. Ще завали обаче. Гадна работа, майка му сара. Видим този мошенник тук ли, то става 6 часа. Сега че първа да отварям. Гори, май ще остане за утре. Сърце мое, твое. Видите какво става тук сега. БМВ-та М пакети. А под двигателя солети. Аз пък под двигателя, под капака имах предвид. Да видим нашия кълпазалин какво прави. Бацикли! Правя репортажи, снимам тук за YouTube. Дите шайн. Поправиш, бе? Вземате се, пуснал ли си? Пуснал съм. Вземате се кора от яйца. Палтия и като почнете Чая ще се подпалиш, бе. да кади, като почнете да кади и гони комарите. Стига, бе. Да. Сега май ни кадиям се позапаля, а? Пуши си, няма ядо. Какво вегното и ще изгони комар? Това ли ми си? А? Това ли ми си? Да, бе, два ти взимах. Да ядеш, бе. То стана късно, май. Аз се чуя да отварям ли сега капака, да не го ли отварям? Ела, гледай сега отде шурти. Скъсал съм някъде маркуч. Ама не виждам къв зор е видял да се скъса. Аре бе, къде си младът поема? С кога трябва да я сваля? И то май ще трябва да си купя щипки, защото те ще ги начупя, като съзнавам къв съм. Да.
От сега виждам как съм ги счупил. Ще има тук на маму, леля му. Ключовици ли си искаш, мана? Някъде се е скъсал, шибания маркуч. Въпросът е къде? OG. Имаш нещо е моят скъртя щипките без да ги чупа. Мислиш ли, че се получи с успех? Ще ме ма сам няма. То май да го оставим за друг път, а? Сега моите е сега ще свърши работа. Гледай какво става сега, чакай малко. Гледаш? Видях. Ще я щупиш? Щупи ли? Не, бе. Ти си майстор, бе. Ти трябва всичките обаче. Що? Защото те ще шкурата му на един минута и там. Ама да, ама като те знам къде се е прекъснал маркучът. И още по-лошото е, че нямам маркуч, не минах да купя. Имаш маркучета тук. Бе, му отделяй. Бах ти. Няма хуйня, ей. Не го де, то се откачува там маркуча. Чакай, бе! Никога чакам. То те е мога да го закупчем. Но имаш такова, някой малка пишонка. Я да пробваме. Готово. Напръска ми очите, бе! Че къв злог е видял да се извади тази хуйня, бе? Че съм майстор, ти ми е за салам вървата ли ма вземаш или за кучка ишката? За цяла пастърма. Бе. Бе, това шубрак тук, да видя. Бе, майка му да е ба. Ти БМВ на кого е, бе? Ти БМВ на кого е? А? С кой е приятел? Виж каква скрита реклама съм ти направил. Един пишеш приятел. Какво пише тук сега? Фирма Остър. Той няма, той унуи. Не дай си Боже, там с кола има 22,60. Не дай си Боже. И какво правим тук? Оп, засада.
чакам тук един авер. Той ще купи сигурно кауфа този човек. Някой слуша мелодията от Столичани в повече. Дън, дън, дън.